Чакаме, както каза Никола Попов преди малко. Всичко обаче е наред и чуваме първия съдийски сигнал на опитния главен арбитър. ЦСКА срещу Берой в мач от 13-ти кръг. Статично положение за Берой. Топката ще бъде центрирана в наказателното поле. Удар с глава. Дали нямаше засада тук? Точно така. Флага е вдигнат. Така че Фьодор Лопухов успя да сериозна засада. Още тук се видя и в реално време. Можем само да похвалим Петко Панайотов за коража, който има, да се нагърби с отговорността. Сега още един удар от дистанция. Този път Йоанис Питас. Дали обаче това ще се окаже добре за ЦСКА? Може би нещо заучено като изпълнение. Удар към вратата. И спасяване от Артур Мота. Още един шанс за ЦСКА. Тук вече много по-добре. Идва топката за Петко Панайотов. Артур Мота с страхотна изява. Ето, меко центриране. И отново Илиян Илиев се оказа най-съобразителен, за да си нагласи топката за удар. Много добро изпълнение на Илиян Илиев. Добро спасяване и на Артур Мота. Александър Димитров е дошъл да гледа и този матч. Ако си търси вратари за националния отбор, едва ли ще ги намери на терена в момента. Възможно за ЦСКА и пак Артур Мота спасява удара на Петко Панайотов. Джеймс Ето. Пресечено подаване. Отново обаче отбитата топка се връща в краката на Ето. Тук вече резултатът е открит. Радост от Петко Панайотов и Илиян Илиев. Центрирането на Давид Пастор също бе много добро. При какъв резултат обаче ще дойде края на първата част? Възможно за ЦСКА. Удар към вратата. Топката е в мрежата. Тук футболист на Берой падна на тревата, но никой от състава на старозагорци нямаше претенции за нарушение. Разправия се с футболист на Берой, което бързо приключи. Сега обаче е време за изпълнението, което е късо. Възможност за удар от дистанция. Рикошет и 3-0. Илиян Илиев. Може би тук говорим за заучено изпълнение. Още една атака за ЦСКА. Подаването е за Годой. Той се опита да пропусне Петко Панайотов. Подаването е за Йоанис Питас. По желание да се противопостави на червените. Още едно заучено положение. Късо изпълнение. Удар към вратата. Ето го шута на Годой. Втори гол с екипа на ЦСКА за кошмара, както го наричат и продължават да го наричат всички. Аларкон напуска. Кижан също няма да доиграе тази среща. Възможност за Берой е дали има засада тук. Топката е пратена към вратата, но поредно неточно изпълнение. Топката се оказа твърде висока за Сини Санянг. Много добър шпагат на Делова, който праща топката на фланга и отново центриране. Ето, има време да се спре топката, да опита удар и да разтресе градата на Артур Мота. Е превърнало в голяма опасност. Центрирането също бе много добро. Забравен Джеймс Ето. Хубава комбинация. Най-футболното отиграване на Берой в тази ситуация. Това и, признавам си, мен ме заблуди, но на Берой успява да върне един. Мисля, че съвсем скоро ще добави още един гол на сметката си. Да, гол е потвърден. Израстване вече под ръководството на Христо Янев. Предстои матч за купата с Севлиево, който ще може да наблюдавате в нашия ефир. Огромен пропуск на Дейвид Сегер от 3 метра. Така прати топката над вратата, че при друг резултат щеше да обере доста негативни реакции от феновете, но хубав пробив. И на Стойчев ядоса се той на това отиграване. След матч с Севлиево на 29 октомври предстои на 2 ноември двубой с Монтана, за да дойде на 8
срещата с Левски, тук на стадион Васил Левски. Берой пък ще се изправи срещу Витоша Бистрица в турнира за купата. След това е домакин на двата локомотива. Домакин на Локомотив София, а пък гостува на Локомотив Пловдив. Така че не е особено лека програмата на старозагорци в началото на месец ноември, що се отнася до мачове в първенството. Изтече минималното добавено време и това е